Уважаеми зрители, днес в рубриката «Тяхната история» ще говорим за загадката на едно място, за което всички, надявам, сме чували. Най-малкото заради Априлското въстание и това, което се е случило там. Едно страхотно градче, което крие една загадъчна цивилизация на повече от 7000 години и просто не е пълно, а е препълно с история и се казва Перущица. Дори не знам откъде да почна, дали от тайнствените скални ниши на Траките или мистериозния град Драговец, дали от червената църква на император Анастаси или от уникалния паметник на трите поколения. Затова при мен е човекът, който всъщност ми каза, че Перущица е една голяма загадка и това не е кой да е, а е директор на историческия музей там, самата доцент Веселина Вачкова. Добре дошла, доцент Вачкова. Добре, заваряли. Благодаря за поканата. Понеже се намираме в телевизия, ви предлагам да видим едно видео, изготвено от община Перущица, което показва, така да се каже, най-важното от историческото наследство на този уникален град. И наистина е много интересно видео. Страхотни кадри, много исторически неща на един куп. От къде да почнем? Също, защо наричаш Перущица загадка? Кое е толкова загадъчното? Ами филмчето на общината много хубаво показа защо е загадка Перущица. Защо най-големият монумент на Априлското въстание е над Перущица? Защо най-известната раннохристиянска църква, хайде да не е на целите Балкани, но поне за нашите земи, е до Перущица. Това е Червената църква. Червената църква. Защо? Още една загадка давам. Защо изложбата на 60 оригинална Салвадор Дали от 3 дни е в Перущица, в Дановото училище? И защо Дановото училище е в Перущица, а не е, да речем, в Пловдив? Перущица е средоточие на толкова много неща, които на пръв поглед няма защо да са тук. На втори поглед няма къде другаде да се намират. Нито Червената църква би могла да бъде на друго място, нито, да речем, най-големия монумент на Априлското въстание би могъл да бъде на друго място, както преди малко, като си говорихме, споменах, да, огромен е, да, трудно се поддържа. Само, че този паметник е нищожно малък в сравнение с делото, което отразява. Ние имаме покритие от този паметник, също така, да. Мисля, че общината го е правила. Той наистина е грандиозен, този паметник на трите поколения. Той е грандиозен. Почу се покрай едни снимки правени там. Той е един паметник, който е хубаво да му се обърне внимание, защото, говорейки винаги за Априлското въстание, ние изтъкваме жертвите, ние изтъкваме зверствата, ние изтъкваме ето такива неща, които в Перущица не са доминантни. Защо казвам, че този паметник е малък в сравнение с това, което става тук? Днес чухме много хубави неща в първата част на предаването, които ни показват, че българин има много ясна представа какво значи свобода
или смърт. Не, няма средно положение между свободата и смъртта. Всички априлци се кълнат, заклевах ги свещеници навсякъде, в този голям лозунг, само че много малко от тях го спазват. В Перущица го спазват. Не приемат алтернативата. Продължавам отутре пак с робството. Но преди това, което става в храма Архангел Михаил. Да, какво става всъщност? Всъщност става това, че оцелелите лидери на въстанието, защото още в хода на въстанието това са 7 дни отбрана, малкото граче, в което не са хора войни, те са хора търговци. Заможни търговци. Произвеждат, показват се по изложения, участват в огромни производствени вериги, свързани както с виното, така и с тютюна и така нататък. Тези кротки заможни хора... Които са можели да си гледат кефа. Ага, начало с най-заможни и образован човек, по-право двама от най-заможните и образовани хора, а именно Петър Бонев, който е не само много умен, не само много образован, но и много заможен, решават, че стига толкова робство. А в Перущица трябва да кажем, че никога не е имало потурчвания, освен всичко останало. Както знаем, Чепинската долина страда от нещо много, много, много трагично, а именно 17 век започва вълната на масовите потурчвания. Това е отразено върху другият паметник, който е съвременник, да речем, на Червената църква, Беловската базилика. Беловската базилика от същото време и тя функционира точно както и Перущинската Червена църква чак до 17 век, когато там е разрушена по време на потурчванията. Имате предвид, че богати, заможни, интелигентни хора избират смъртта пред свободата. Те избират и още нещо. Избират да вървят към свободата, водени единствено от мисълта, че трябва да се направи нещо и то трябва да се направи точно сега. Хората в Перущица, целият революционен комитет в Перущица не би трябвало всъщност да въстане, точно както не въстават всички комитети, създадени и под силното влияние на Левски, развили се. Левски не е виждал така освобождението на България. Левски е виждал освобождението на България в една доста по-далечна перспектива, с една доста по-голяма подготовка. В Перущица много добре знаят това нещо. Идеално знаят, че въстанието е обречено, въстанието е въпрос на саможертва, курбан в олтара на Отечеството. Не случайно, споменате преди малко Петър Бонев, 10 дни преди въстанието седи под един дъб при друго свещено място на Перущица, което става и първата жертва на въстанието, а именно Свети Тодоровци манастира, чийто игумен заклева въстаниците и плаче. Плаче за това, че всички ще загинат. Той се обаче се изплаква предварително в момента, в който въстанието започва. Никой не мисли вече за онова, което... Колко хора загиват в този храм? В този храм загиват много хора. Над 300 мисля, че са. Зависи какво четем. Ако четем спомени български, са по-малко. Ако четем официалните доклади на турската власт, са повече. Давам пример само за съотношението в тези разлики между самоубилите са перущинци. Според българската версия са 23-ма, а според турската е 32-ма. Те не стават всички жертви на самоубийствата. Искам да кажа, че вътре в самия храм има една единствена жертва на практика, тъй като храма, който е изчакал да влезе турската редовна войска, той оцелява. Само една баба загива, която първа тръгва. Тя затова и се хвърля през вратата, за да я убият всъщност. За какво става дума?
Тези хора се убиват не защото са избрали лошо място за отбрана, където да ги обсъдят и да ги изколят. Не, това е батак. Това са и много други случаи. Тези хора избират мястото, което още при самото му създаване, нека не забравяме, че това е един чисто нов храм. Стария храм на Перущица, Светия Танасий. Този храм се строи малко преди Дановото училище, т.е. средата на 19 век и е кръстен по един много особен начин. Видим ли християнски храм да бъде кръщаван Светия Архангел Михаил? Това са хора, които се готвят да се поставят в редиците на великия архистратег. Те готвят бунт. В смисъл, че Архангел Михаил е на Христовото воинство. Той е великият архистратег. Да. Архангел Михаил. Да. Това е Архангел, да, Михаил. Това е факт, който може да се наблюдава в цялата европейска християнска история. У нас не е толкова характерен, защото апокалиптичните настроения в православието поначало по-рядко се изразяват. За българските православни християни обаче, годината 1876 е краят, краят или на живота, или на робството, лично в техен план, или края на Турция. Това е известното така наречено буквено пророчество или пророческа буквеница. Турция ке падне 1876. Не, Вазов не си го измисля това нещо. Като отидете в музея в Перущица, ще видите силясите на въстаниците. Те се правят от кожа с метални капси. Е изобразено не друга годината, 1876. Технологическото време за изработване на това нещо означава, че още предната година са правени. Аз като разгледах, има страхотен сайт музея. Благодаря. Предполагам, че е ваша заслуга. Е, на всички, които се занимават с музея. Мен ме удивиха тези находки от дълбока древност. За априлското въстание всички сме чували очитанките. Тая древна култура, тия скални ниши, това нещо, Драговец, аз не съм и знал, че съществува. Тази червена църква, която се оказва изведнъж съвсем друго значение. Нали знаете, човек отстрани гледа и казва, някаква руина. А то всъщност май не е някаква руина. Тя е първо много добре запазена руина. И второ, тази руина фигурира в всички световни учебници по раннохристиянска архитектура и по християнско изкуство. Защо? Ами, защото архитектурата е фантастична и тук, разбира се, никакви подробности не са уместни. Който е ходил, знае за какво става дума. Но тя показва една приемственост от предхристиянско, раннохристиянско време и дълбоко християнско средновековие. Абсолютна продължителност, приемственост, без каквито и да е колизии. Стария мавзолей става раннохристиянско светилище, след което става и огромна християнска базилика. Това е Червената църква. Защо обикновено и казва, че от 5 век? Не от 5 век. А от 5 век е първото изографисване и първият слой на християнските стенописи. Това са най-ранните запазени християнски стенописи. Налагането на стенописи в храма никак не е било лесна работа. Това не е християнска традиция. Тя от тук започва да се налага, тази християнска традиция. Точно по времето на Атанасий император. Атанасий, това е било супер протест срещу императора, а не по негово нареждане. Както знаем, Атанасий прави стената на срама. Големите стени на Константинопол на срама са, защото ги изградил, както казват византийските извори, за да спира българите. Годината е някъде около 507-508 и започва този процес на укрепване на Константинопол от края на 5 век, към 490 година. Каква е логиката? Вие в началото казахте
всичко това да е в Перущица? Защо в Перущица, а не в Филипопол? Ами няма как да е в Филипопол. Водив, де. Да, тогавашният Филипопол. Няма как да е в Филипопол, защото най-ранните християнски храмове, който се е занимавал с християнство, без да така се ограничава с... Сега ще видим ранохристиянските храмове в София или еди къде си, но и в София е така. Ние ще видим, че те са екстрамурус, те са извън стените. Те не се намират в големия град. Колкото по-голям е един подобен храм, толкова по-естествено е той да не е в града, особено ако града е блестящ, космополитен, модерен град, какъвто е и Филипопол, каквато е и Сердика. Те са презастроени, няма къде да се издигне такова нещо. Първото, което е, те са презастроени. Това е от чисто архитектурна гледна точка, защо огромните храмове не се намират вътре в големите, най-развитите центрове на империята. Да, в Константинопол ще има място, къде да се построи Света Ирина, например, през 4 век. Да, обаче в Византия не е имало дори епископия. Т.е. в християнско отношение, а и в урбанистично отношение, Византион изобщо не е бил от ранга на Филипопол и Сердика по това време. А другата причина е, че самите християни никак не са склонни масово на този съюз църква-държава. Ма изобщо не са масово склонни. Това е причината в началото, дори когато започват да издигат храмовете и да правят кръщелните до храмовете си, защото в началото те са криеща се дисидентска общност, те го правят при гробищата. И там правят своето възпоминание на техния загинал и възнесъл се от мъртвите Бог. Но причината, Червената църква наистина, когато човек върви от Пловдив към планината, да е там, се корени в наличието на един още по-древен монумент, който за сега не фигурира другаде, освен в сайта на нашия музей. Надявам се скоро да започне да фигурира. Това е една могила, която от всички наши учени, които се занимават с могили, категорично се обявява за най-интересната могила. Тракийска ли? Сега. Ами да, от 4 век преди Христа е. С тази разлика, че тя функционира 8 века от 4 век преди Христа до 4 век след Христа, точно когато се издига. А това е светилище, гробница? Какво е? Ами толкова интересно какво е, че тя става обект на първите в световен мащаб археологически разкопки, които отговарят относително на модерната ни представа за археологически разкопки. Т.е. официално властта дава мандат за извършване на разкопки с определена цел, на определена личност, на определено място. Годината 1850, властта е турския султан, човека е Никола Мараджи, който идва със султански ферман, минава целия път от Цариград до Пъстуша и идва да търси голямото имане, както го поднасят местните селени по това време. Пъстуша е време най... на Османската империя, археологически разкопки. О, не само, че има, не само, че има, но още самия Мараджи открива доста неща, въпреки, че официалното изявление... А имане ли са търсили, извиняйте за българския въпрос? Ами така се нарича голямото имане. Търсят нито повече, нито по-малко, а много златни колесници. Сега, това защо са златни колесници и какво търсят е друг въпрос. Важното е, че тези усилия продължават. По време на руската окупация след войната освободителната, тук копае, например, руския консул Найден Геров и негови италиански колега. После ще отричат, че са правили такова нещо, но за щастие Найден Геров винаги имал много тънко усещане към културата и си е направил малка частна колекция от тези неща, която пък е цитирана на конференции.
И съответно виждаме, че духова могила от това време, нали, в самото начало на Свободна България е първи обект, който привлича внимание. Следващото, това е и първи обект, който официално е разкопаван от международна археологическа експедиция за огромно наше щастие. Това е Жорж Сьор, който прави серия публикации върху точно духова могила. И една част от експонатите, които са открити по време на тези разкопки, се намират в музеите от Париж до Санкт-Петербург и Атина. А има и в исторически музей в София. Единствената тракийска колесница там, истинска, не бижутата, е от духова могила. Значи може да се каже, че интереса към тракийската епоха в Европа започва там, от Перущица. Нека да го наречем официално канализираният интерес. Аз бих обърнал внимание на нещо друго по-скоро. Защо султанът, който към 1850 година владее територията от Египет и разбира се цяла Мала Азия, не дава указ да се копае Троя или да се копае в Египет, защото това е времето, в което след 20 години след Мараджи, Шлиман отива в Троя. Как си го обяснявате? Цяла книга вече чака издаването си до година. Там го обяснявам и като излезе първото място, където ще я представим, е при вас, надявам се. Обяснението е много... Това, владетеля на половината свят, османския султан, Картер не получава султански ферман да търси неоткрита гробница. На него му е фиксиране. Очите са му пирамидите. Не, султанския ферман е за духова могила. Може просто си представим картинката. Нали? Тръгва човек целенасочено, точно както Шлиман, ходейки по описанието в Илиада и както Картер, който не ходи за първи път, разбира се, в Египет, той знае къде е долината на царете и отива директно. Само, че долината на царете и Троя всички са знаели къде е. Духова могила са знаели местните хора къде е, Никола Мараджи и османския султан. Може би са имали някакви достъп до някакви документи. Категорично са имали достъп. Същия този достъп, който много по-късно ще кара пловдивчани да направят една от най-големите им атракции. Става дума в епохата 16, 17, 18 век, чи 19, разходката до могилата, където е погребан Александър. Това е една могила, която е по пътя точно от Пловдив към подножието на Родопите. Александър. То, когато говорим за Александър във Филиповото поле, защото Пловдивското поле не се е наричало Пловдивско, а Филипово поле. Говорите за Александър Велики? Говоря за Александър Велики. Да. Това е атракция, която може да видим... Как се казва? Настръхнах. Така, може да я видим описана във всички пътеписи, които са имали по-широко по-широка представа за забавление. Там е гроба на Александър Велики? Ами, били са сигурни. Това е атракция сега. Дали е бил там, ние не можем да кажем, но хората са били водени да видят гроба на Александър, точно както са водени да гледат гроба на Ахил. Пак е една могила в Сигион. Абсолютно по същия начин. Но абсолютно по същия начин Сигион до ден днешен не е разкопан. Затова султана е дал разрешение да се копае. Духова могила също не е разкопана, защото въпреки многото разкопки, които са водени до началото на 20 век, след това са по-скоро проучвания, тя стои, тя е толкова огромна, че начинанието плаши включително, оплашва много, включително Светъл Мопът и Китов се оплашва от мащабите на духова могила. Да се надяваме, че в скоро време ще бъде решен проблема с едно целенасочено изучаване на монумента. Имаме само не за друго, до края, за съжаление. Защото, защото от тук имаме духова могила, Червената църква,
паметника на трите поколения, пирамидата на старците, след които имаме Орлик Ямак, светото място и отгоре завършваме с върху връх. Така се казва върха. Имаме каскадно светилище, което е от върху връх долу до духова могила. Това е един комплекс на духовността, който не само, че е уникален с мащаба си, но той е уникален и с изключителната си устойчивост. Той функционира до ден днешен. Благодаря ви, доцент Вачкова, за нещата, които ми разказахте. За половината от тях не съм имал никаква представа. Вие наистина винаги ме изумявате с вашите знания. Мисля, че това се случва и с нашите зрители. Това беше всичко за днес от нас. За мен беше удоволствие и чест да бъдем заедно. Гледайте ни в следващата неделя, точно 16.30, когато ще започва отново операция История. Предаването за нещата, които ни правят българи.